off my car. Costa Hora, nešto napravim top 10 karti легендарни според мен. Моля, не хейтете, повтарям, според мен. Така, на номер 10 съм сложил Спаркито. Както можете да видите на този клип, Спаркито не е лоша легендарна карта, преди беше супер, но след този нърв просто не. Не, просто намалиха и живота всичко. Нека да преминаваме към номер 9. Номер 9, Долог. Дологът се остава най-използваната карта, легендарна карта в Clash Royale, но претърпя нърв. И след този нърв, тя започва да става не толкова използвана карта. Не че имам нещо против долога, но не че е лоша карта. Слагам я на от 9-то място, просто и така. Преминаваме към номер 8. Номер 8, Nightwitch. Nightwitch-ката беше една от най-OP картите в играта. Но разбира се, Supercell трябваше да я нърфнат. Защо Supercell? Сега дори един Archer на 13 лял може да убие Nightwitch на 5 лял. Представяте ли си какъв нърф им добави и направиха? Просто Nightwitch не стана за нищо. И така, нека да преминаваме към номер 7. Номер 7, Ice Wizard. Ice Wizardът е повече за защита, отколкото за атака, защото не бие много демидж. Може да бие арчерки 12 ляво от 6 удара, а пък 13 ляво от 7, което е доста жалко. Но слагам го на 7 място не защото е слаб или е нещо подобно, а защото пушно да става доста използвана карта. И така, да преминаваме към номер 6. Номер 6, Инферно Дракон. Инферно Драконът е много като защита, може да ви вземе кулата, ако го оставите сам. Той лесно бива контриран от Електро Визар или Минион Хорт. Слагам го на 6-то място, защото почна да става използван. Аз още го нямам за жалост. И така, нека да преминаваме към номер 5. Номер 5 е една от най-старите карти в Clash Royale, Принцеса. Принцесът е една страхотна карта. Тя е една от най-използваните легендарни карти. Невероятна карта, аз я имам и много се гордея с нея. Какво друго да кажа за Принцеса? Ефтина е и е доста полезна. И да преминаваме към номер 4. Номер 4, Майнър. Майнърът е една страхотна легендарна карта, една от любимите ми. Тя е повече за труп, отколкото така и защита. Тя е една страхотна легендарна карта, ефтина и добра легендарна карта, бих казал. Аз я нямам, но повечето от вас сигурно. Тези, които я няма, да напишат долу в коментарите, за да не се чувствам самотен. Така, какво друго за него? Той е една доста интересна карта, пътува под арената и може да стигне навсякъде, до King Tower, до Archer Tower, но навсякъде. И така, нека да преминаваме към номер 3. Номер 3, Graveyard. Една страхотна легендари карта. Какво да кажа за Graveyard-а? Graveyard-а спамва скелети, преди Graveyard и Freeze беше невъзможно за спиране. И сега също е, но по-рядко се използва Graveyard. Graveyard не е от любимите ми легендари карти, но все пак е страхотна легендари карта. Помага доста, аз я имам, но не я използвам тека си, защото нещо не ми писва. Не се вписва в тека му. И така, нека да преминаваме към номер 2. Номер 2, Electro Wizard. Какво да кажем за Electro Wizard? Той е една невероятна легендарна карта, въпреки че претърпя нърв, сега може да умре от Fireball, но въпреки това той е страхотен за Инферно Кули, Инферно Дракони, такива
трупове, които са по-бавни от него на атака. И той е една невероятна карта, защото може да спре балон с лекота. Една от легендарните карти, които доста ме кефи. Една от любимите ми е също. Но аз я нямам, което е малко тъжно. Но нека да преминем към номер едно. Всички чакахме този момент. Номер едно. Бандитката. Бандитката е една страхотна легендарна. Бандитката е една страхотна легендарна карта. Вижте внимателно. Бум! Една страхотна легендарна карта. Какво мога да кажа за нея? Ами тя дашва с 310, ако е на първи лял. Атаката е някъде към 100 и нещо. Не помня, нямам я, но и ми е любимата легендарна карта. Желявам, ако вашата любима легендарна карта не е тук, но това не е пример да хейтите. Благодаря ви, че гледахте. Оставете един лайк. Довиждане.